Здравейте! Студените въздушни маси над нашата страна ще се задържат тук още ден-два, след което от юг ще започне да се пренася доста по-топъл въздух и температурите ще се повишат. Денят отново ще премине с облаци и слаб до умерен североизточен вятър. След сутрешните валежи на север, по-късно очакваме да започнат превалявания и в крайните югозападни части. Максималните температури остават в североизточна България едва до 3-4 градуса, а в южните части до 9-10 градуса. Днес времето в планините остава зимно, ще бъде облачно, мъгливо и студено, с слаби снеговалежи след обед. Температурите в курортите ни достигат стойности около нулата. В по-високите части те ще бъдат до минус 5 градуса. Снежната покривка на места е над метър, като се повишава и риска от лавини. В петък времето у нас ще остане облачно, с кратки превалявания и температури между 5 и 10 градуса. Съботния ден ще започне с повече облаци и валежи, които обаче след обед ще спрат и на много места слънцето ще се покаже. В неделя, както и през първите няколко дни от новата седмица, вятърът ще се ориентира от юг и с него ще се затопли. Ще доведе до драстично затопляне, като на изток очакваме стойностите дори да надхвърлят 15 градуса. Слънцето ще успява да се показва между облаците, но на много места очакваме и превалявания от дъжд. Такова ще е времето. Останете с нас. Спокоен ден на всички!